Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Готика 47 и добре дошли в следващият епизод на Brawl Stars. Предният събра 16 000 лайка и за да съберем този път 20 000, аз съм събрал цели 54 неща, като от тях има пари, джемове, кутии и какво ли не, вдигнал съм 47-ми Brawl Pass левел, направо се разцепих да играя, вдигнал съм почти 1000 купи от толкова игра. И цялото това нещо само за да направя един голям опенинг и евентуално да спечелим нов герой, тъй като имаме 23 от 37, така че доста ни липсват. И разбира се, ако искате още с Готика, не забравяйте да пръсите лайк бутончето и ако сте нов в канала, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден, защото може да видите тези проценти, които показват, че 43% от вас гледат без да са се абонирали. Представяте ли си? И да, нека видим колко абонати ще съберем след този клип. Аз се абонирах. Така. И разбира се, линк към канала на Готика ще може да откриете долу в описанието или да цъкнете на името му в заглавието. А сега да го поканим и да си изберем някой герой, с който имаме някоя мисия. Еми ще взема Дарио, с него имам за 6 и за 10 победи, които ще ми дадат 750. И евентуално ако имам за някакви победи, не. Окей, еми... Дарио ще вземем. Ето така. Готови сме да започваме. Та-ра-та-та-ра. Това е традиция. Мале, на мене ми фризна. Добре, тука съм. Може да скачаме назад. О, тука няма кути! Да, това е картата без кути. Оле-ле, добре, че лута ми зарежда за време. Аз събрах лут. Ето какво слагам, дано да не скочи. Ооо, това ме нацеди мене. Аз убих някой в център, в център има купон, да знаеш. Давай, давай, ние да се включим. О, то стреля. Добре, готово, убих един. Не, опа. Нищо, нищо, убих го. Аз в момента, в който я видях, и затова изкрещях, защото знаех какво ще се случи. Няма значение, оръдието ми е живо. Да, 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 да. Покажи ми къде има хора, оръдие, нагоре. То знае. О! Стой, не! О, откъде дойде, бе? През цялото време ли е бил вътре? Ми явно, не знам. Снайпах една пайпър. Давай, давай, давай. Стой, имам лут, имам лут, имам лут. Аз ще умра. Не. Мене ме преставаха много тъжно. Чакай, чакай, чакай. Чакай, чакай. Кой да фокусирам? Чакай, стана, са двама. Те щупяха стената. Не, остави ме, остави ме. Давай, Готио! Не, бабо, стоп! Готио! Няма как, аз стрелам бавно! Трябваше да застанеш просто пред мен. Нищо да е, с 4 си. Оле-ле. Уръдието е живо. Аз искам само да събера за още едно уръдие, разбираш? Тук като няма коти, човек, е супер трудно. Да, като не можеш да почнем с нова хелт. А, е, тя са ще ги оцели! Добре, един е оцелен. Ама аз не мога да ги оцеля, защото съм кръв. Аз имам оцет малко. Влизам им! Тук пресоване. Давай, убери ги, бягай! Оп! Оп! Ти си с 6, давай, Готио, ти си сега! Аз не мога да целя, аз съм крил. Убери някой, вътре има някой. Ето вътре има някой, да. Той е бърз. До, до! О, не, мидите! Чувам! Пази му той, пази му. Има... Чакай, чакай, чакай. Ле, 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 утим скоро. Трябва го заредя. Абе. Той е долу ли аз? Внимавай. Оп! Не ти урита, не. Имам за 3, 2, 1. Бум! Давай, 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 давай! Пускам уръдието, ес! Браво, бе! Това е за късмет. Оставете коментар. Pirate Gang. Тук нагоре имаше роца. Оп! Стой, давай, шива я да си заредиш уръдие. Долго убиват, долго убиват! Тук има един, те я се сбиха. Дека няма купон. Мандръсай, давай, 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 убивам я! Лена, няма оцелих. Добре, мъртва. Има пайпър. Ямут, ямут! Така. Имаме оръдие, ти имаш лут. Аз имам лак. Тук е стената, няма вече. Не, оръдието ми! Бам, бам. Влязох на ейтбита, убих го, имам и лут. Тук нагоре има някакъв... О, някакъв тоя бул! Той дойде при мен. Аз ще му дойда на него. Не, това беше излишно, ти го уби. Нищо. Оръдието ето тука. Да е по-скрито. Дай по тоя, ей! Размина му се на милиметър. Е, виж го, виж го. Ние сме с най-много такива. Давай, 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 давай. Сега ще спуснем това за...
пингвините. Аха, и кога да го пусна? Моето уръдие даже го бомбандира. Лута ми е почти готов. Не! Това видя ли го за малко да съм... Ела тука! Изнасям ви! Олеле, внимавай. О, къде отива се? Премести си го. Аз имам уцет малко, внимавай, готио. Аз искам да... Това уредито ми няма ли да го... Изчакай, защото приятелят му ще се съживи. Да, точно за това чакам. Така, готов. Ооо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  Излезе ми известие за ТикТока, брат! Оп, тоя къде отива, убивам го! Браво! Уръдието пускам по-централно. Той е дебел и бавен! Да, о, оле, оставяме! Внимавай, готио! Добре! Той е бавен, не може да избега от уръдието! О, найс! Това не е така? Щях да кажа, дай нагоре за кутия, мамо! О, има Шели! Ей, това! О! Убих я таз! Ел приму! Той не знае, че съм тук! Бягай! Обърках силата! Мискликнах! Уръдието! О! Уръдие, моля те! Атка, уръдие, пази ме! Аз съм твоята майка! О, не, Шели! Това е Шелито, която беше в храста, май! Аз май трябва да имам уца, да! Дали тя има? Няма. Как я пропуснахме, брат? Какво беше това, човек? Какво беше това? Видя ли? Давай, бой! Абе, как стреляш? Мали! Човек, тая Шелена тая е на луди. Не, тя избяга. Ох! Три отбора са все пак. Абе! Не, как го направи? Кво е това? Не! Дявола! Това няма шанс! Дявол е тук! Брати! Човек, нали знаеш, че ще ни направят на сол? И в този момент идвам аз! Аз съм в тъм отдалече да ги целя, обаче съм много кръв, съжалявам. Измете ме! Убиваш я! Yes! Не мога, толкова ми беше напрегнат човек, толкова се опитвам да целя. Пиратите! Хора, време е да отворим и кутийките, като вдигнахме 48-ми левел бро пас, като преди края на сезона ще направим още един епизод. Дезинфектант. С който ще доотворим всичките до 60-ти. И сега да, готио, надявам се да ми донесеш късмет. 100% ще взема гел, тъй като той е на 30 левел. Така, взимаме първо 20 джема за късмет, 100 стотинчици и сега имаме голяма кутия. Така, от която няма да имаме нищо освен карти. Малка кутия, пак голяма кутия, две големи даже. Уга буга. А дано ми се падне поне един герой от кутийките. 50 стотинки, мегабокс! Стискаме здраво, палци! Ако не сте харесали клипа в този момент, ударете тежко лайк бутона, за да донесете късмет на мен или да го вземете за вас, сега ще разберем. Така, от първия мегабокс имаме нещо ново и 200 токен дабора, окей. Става. Още един мегабокс! Давай сега герой! Дай ми герой! Точки. Тук нямаше нищо специално. Малка кутия. 100 стотинки. Така. Голяма кутия. Нищо. 10 джема. Голяма кутия. Само точки, човек. Само точки. Хора! Усещам, че не сте харесали клипа. 400 токен дабора? Моля? Найс. Моля? 400? Вай. Така, от тук нямаме нищо. 100 точки отиват за Шели, разбира се. Искам нея първо да я максна. Имаме голяма кутия, от която ще ни се падне абсолютно нищо. Още 50 точки за Шели отиват. 200 стотинки. Това защо изобщо се показа, не знам. Кутия. Нормална. Нищо. Голяма кутия. Айде! Нищо. Взимаме гел. Нов герой! О, колко неочаквано! Колко неочаквано, хора! Не го разбрах. Така, мегабокс, от който... Нищо освен точки. Нюпин, този на гел, 100 точки.
100 парички. Така, биг бокс. Нещо специално имаме. 200 токен дабора. Станаха 800 до този момент. Така, голяма кутия, от която нямаме нищо. Малка кутия, отново нищо. 100 точки за Шели. Следва голяма кутия. Нищо. Нов пин на Гел. 20 джема. Голяма кутия. Нещо специално. Още 200 токен дабора. Пу! Готио! Нещо не ми върви! Аз така. Съм тъжен, не знам какво да кажа. Много тъжен. Имам още кутии, да е. Така. Толкова много кутии, човек. Малка нищо. Нов пин. Още един на Гео. 75 точки. За Шели. 2 мегабокса. Ей сега! Герои! Какво? Не, искам да ми се падне. Герои! Айде! Най-после, човек. Най-после. Макс ми се падна. Най-после се и 200 токен дабора като бонус. И още един мегабокс. Какво ще имаме от него? Още един герой. Не! Гаджет за Бу. Хилва се с 1500. Което е хубаво. Това е добър гаджет. Така. Нов пин за Гел. Малка кутия. Ще имаме ли още един герой? Я да видим. Ще имаме ли три героя? Голяма кутия. Още един гаджет! За Дарио! Героят, с който в момента играя. Дарио се спинва и стреля. Мисля, че сещам това. Мисля, че стреля около себе си, така се завърти. Да, някакъв спрей, който вкарва 400 демидж и му речарджва ута с 25% на удар. Wow. Това е як гаджет. Сега ще го тестваме. Да. Така, 10 джема, голяма кутия. Опала, нищо от нея. Малка. Пин за Гела, бе, колко пина получих. Мегабокс! Айде да видиме. Дай, герой! Имаме ни нещо специално. Гаджет! За Шели! Чарджа! Окей, става. Гаджета, човек. И още един гаджет! За... Да, за Барли! Нещо, което словва. Окей. При контакт. Това е хубаво. Ти си екипира по момента герой, така бе. И в момента имаме последни 300 точки, голяма кутия пин и 200 парички, така. 300, не, 300 за Шели няма смисъл. 300 ще отидат за... За Нита ще ги дам, ето така. Голяма кутия. Нищо и това е. Еми, хубав анбоксинг направихме. Чакайте, имаме един мегабокс, който е от купичките. За 7000 купи мегабокс. Ще имаме изненада. Така... Да, имаме изненада, която изненада са още 200 токен дабора. Майко мила, 25 точки за Шели. Като Шели стана с 542 от 550. Биг бокс имаме. И нищо. Това е. За 8000 купи отключваме Ems. Да, доста гаджети отключихме. Много съм доволен от анбоксинга. Това е най-големият анбоксинг, може би, който съм правил до сега. И разбира се, е време да продължим. Между другото, сега ако се търкуниш в някой и си пуснеш гаджета, мисля, че ще го струшиш от бой, само да знаеш. Я да видим сега. Той гаджета как се използва? Да, ама ако се навреш в тях, мисля, да, ти ги оцелиш повече отведнъж. Окей, това е готино. Нагоре има хора, 100%. Хубав гаджет. Няма да не остане на мира, бе. Уби го! Ай! Изхъби си ултимейта само за да ме спре. То ще го пръсна! Ще го пръсна, ти казвам! Ехе, колко хила изхъби? Не знам, аз се махам! Брат! Барти! То колко хила има? Значи, включвам лута и момента в който включвам лута си включвам и гаджета. Ами не, като се търкуниш до тях, мисля, че отблизко можеш да ги удариш няколко пъти, което... Стой, пази се, пази се. Къде има хора, бе? Точно тук ли, бе? Къде си? Долу! Внимавай! Ай! Тук е... има мини! Изтъмват! Лоши мини, лоши. Ела насам! Той ще го бият! Добре, убиваме го Тос. Стой! Къде ми е мишката? Бум! Проблема на хората, които играят на компютър.
Така, мъртъв, готово, шоудаун, с три сме. Аз имам от вече. Нямам оръжие повече, знаеш. А, ето къде има бо. Ле-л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 е. Твар. Избягам и убиваш го, браво. Как го цели, бе? Добър шот. Еми той бягаш от мен. Опа, вдигнат ми 18-ти ранг на Дарио. Браво. Аз имам още 10 000. 1400 токен даблера имам, човек. Майко! Това са 2800. Ще ги префармя направо. Така. А, това пич тук до мене? Давай, изненада! Той дори не реагира. Ела в центъра, стара, меле! Меле, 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 меле. Този знае, че съм тук. Избяга. Чай да си заредя лута поне. Добре. О, стената не ходи, има ся. Имам лут. Ма няма хора. Чакаме просто като лешияри. Оп! ИМЗ. Така, този проверява. Стой, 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 стой. Я проверява. Да, аз се крия. Искам да дойде по-насам. Обаче той май пак. Като хиени сме. Това е нашия храст. То няма хора. Къде има пет? Къде има пет ско... Скачам! Така, мърт. Това е супер яко. Знаеш кога, сега ще пусна оръдието човек, защото да ги бие. Ето от деца къде там горе, виждаш? Така, да. Давай, влизаме ли му? На тоя ли, да? Ей, как не го оцелих, нищо. Ей, ей, с четири сме. Браво, готвю, ти си господ, ти си господ. Няма какво да ти направят вече. Уради, оп! Да, сериозно ли влезна на бой? Готово, мъртва, убих я. Добре, аз му банджирам това примо. Това е супер досадно. Виж го, човек, ти мога да ги съсипеш вече. С пета, те са с по нула. Внимавай. Ле-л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 е. Това ти умира, да знаеш. Хочувам да взема пауър купчето. Да, метеоритите днеска не го харесват, защо не знам какво се чуш. Уби го. Мале, това беше гадно, бе. Аз още имам уръдие в центъра. Много боли. Къв, виж кое има? Последното. Прас. О, той е лош. Бум-бам. Идвам, идвам! Кой е лош? Оръдието пак. Оръдие днеска колко игри не знаеш. Право ги пръсна! Така, така, виждам ли жертви? В центъра ще отиде един джин, аз съм сигурен, залагам пари. Ой, това бул. Бул. Давай, трябва го нацелиш отдалеч тоя. Ааа, не! Зад нас, зад нас! Точно го изненадам! Аз тръгвам, знаеш, надалеч съм. Далеч съм. Стой, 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 стой! Скоро я мут! Оп. Аз ще ме пресоват. Няма, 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 давай, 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 давай. Аз пак влезнах вътре. Внимавай, че си сам. Е, то ме изблъска, бе! Може го убиеш? Охохохо, найс! Не, не, пайпар, пайпар, пайпай! Човек, какво се случи? Аз ще се дръпна. Ка! Аз как е те оцели? О, какво е това? Заради тебе умрях! Заради тебе умрях! Ще убиеш ли? Убивам я, разбира се. Пак стана същото. Само че аз съм много кръв, не мога оцеля Пайпър. Чай, внимай, тя има ут. Ще скача. Няма. Както се боли? Не, там са двама. Кво е това вътре, бе? А, ще ли? Давай, давай, давай. Джин! Не, това е Санди! Браво! Аз вече не ги знам, честно казано. Те толкова с герой добавиха, че е шоудаун. Добре, тоя бул. Ааа, не, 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 края съм мъртъв. Той ти ще умреш. Няма, бе. Аз съм здраво, момче. Не се предоставяме. Това само да не ми скокне. Ааа, ще умреш. Когато и да било. Аз имам лут. Да, ма чакай, трябва да ги нацедя, трябва да ги нацедя. Аз искам само да стигна до... искам само да стигна до уръдие. То, защо седи афака? Да му вляза ли? Ето, идва, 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 идва. Мале! Не, защо? Уръдие, моля ти се! Уръдието ще го убие! Пляс! Уръдие, давай! Човек, уръдието не иска, не мога да повярвам! Ама той такъв, седи и не мърда! Над нас има Спраут и... Лайон? Леон? Така...
Трябва да си сложа някакъв бутон за този гаджет да не го цъкам с мишката, че ми е трудно. Това заболя. Тоджи ще умре! Или там каквото е. Знаеш, не знам какво беше. Много съм назад, много съм назад. Да, споко. Аз имам от след малко. Внимавай! Той затвори вратата. Помогна ни по този начин. Аз малко се издадах, че съм тук, но... Както и да е сега. Един отбор замина. А, крол. Оп, над нас има стой, пени. Стой. Давай, бе! Бум! Мъртъв. Човек, ако ти му скочиш, аз го оцеля два пъти. Пак имам ут. Няма шанс за оцеля. Чакаме, защото... Ето, не знам кое да се харесаме. Трябва някой... Те ще дойдат при нас, бе, човек. Да, сте някога ще дойдат. Виж го как проверява. Ей тя. Добре, давай! Ой! Мале! Направо ги направихме! Уръдието пак! Внимавай! Бум! Човек, това уръдие изе половината хелт! О, шуме! Не, бе, какво е това, бе? А, справа! Ето, давай! Внимавай! А, оцели го, обаче не го убих! Умря ли? Не. Жив е. Аз съм тук малко! Има друго уръдие! Прецован! Бягай! Мале, не с толкова много, не трябва да умирам. Моето уръдие? Човек, шоудаун. Супер, останахме ние и тяхното... А, убиха май! Убиха с моето уръдие! Какво се случва днеска? Няма да го вземеш! Уръдието да знаеш. Аз трябва да се хилна. Стой! Той нагоре към уръдието. Ние сме с повече! Стига, пак се случи! Скри го някъде! Внимавай! Ааа, още едно уръдие! Уръдие срещу уръдие! Аааа, много са далеко бойни! Аз съм на... Бях на много малко, човек! Човек, чай да ми заради лута! Стой! Аз не мога да направя нищо! Дали го веднъж! Аз ги избутвам към мъглите! Така, този е мъртъв! Ти си! Изчакай! Не мога да го оцеля! Давай, браво! Изи! Ти го оплаши, човек. Еми аз щях да го пръсна. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още с готика, не забравяйте да пръсне тежко лайк бутона, като нека този път минем 20 000 лайка. И както ви казах, много от вас не са се абонирали. Тъй че абонирайте се, по този начин подкрепяте мен и канала. И имаме 7666 купи. Като до следващият епизод ще съм се постарал да съм минал 8000, да съм взел и другия герой и така... Да настигнем Готио, той с колко е? Той е с 13600. Ще го настигнем. Отново, линк към канала може да откриете долу в описанието или просто да цъкнете върху името му. И благодаря, че бяхте с нас. Бабай! Бабай!